Здравей, от опасването ProtoPG и сега снимам в Butter PvP. И така, мисля да ви покажа какъв е сервера, какво има в Ender честовете, какво имам аз и LARP, примерно LARP Shop. Да, и ще ви покажа другите ларпове, не всички. Ако влезете ще таковате. Ако влезете ще ги намерите, ще ги разберете, пишете само на коня на ларп и така. И те ви излезат. И ще отида на ларп SMS. И това е някакъв от улицата, както винаги. Добре, ето всичко. SMS. Ще ги видите като влезете, ще отида на LARP Info. Да, и съжалявам за това. Така. Така, факшените. Не, тук са факшените, там е нещо друго. Добре, както виждате имам 291 пари в стата, 2 кг и 4 умирания. Сега ще видя ларповете. Отивам на LARP Jump. Него не го разбирам. И да. Не мога да го мина просто. Я да видим това как мина. Ето. Стъпвам тук и след това не мога да разбера. Добре, ще говоря малко по-силно, защото явно се чувах тихо. Разбрах, той е затворен. Добре, отивам на спауна. Ще го покажа добре. Те. И да. Имам някакъв лак на спауна. Особено като снимам. Тук енджантва до 16 ниво. Не ми даде нищо. Там. И като... той е един от моите фара. Добре. Сега ще отида на LARP Paint, ухомето и ще приключа. Съжалявам, че кашлям, просто съм малко болен. И ето кирка. Но ставам малка степен. И между другото, тук ако няма хора, може да биш ендърмани за една пебе. И да. И това е LARP Paint. Сега отивам на хома. Омага, то сме уби. Ще ме уби. Добре, сори за той. На хоме. Добре, отивам в хома. И на твои сърце съм. Ето айтемите ни. И най-вече това. На 5 диамантини блока. Така е. Има факшн. Ето е. И също няма как да го глифате, защото е с факшн. Пак повтарям. Не знам защо, просто не знам кой да кажа. Имам жесток лак, тъй че няма да съдите, че правя грешки. Така е кучето неговото. Коне. Това е... Това куче е на този Дидо BG. Той би трябвало да участва в клипа, но някъде няма. И да, това беше от мен. И само да ви кажа, че в този сервер искам да стане ютубър. Ако може да харесвате, да се абонирате и също да има коментари, че е готин сервера, разгледайте го. В описанието ще има линка IP на сервера. Какво друго? Искам да стана ютубър и затова ако може да се гледа колкото се може повече пъти. Абониране, коментари, харесване и това. Това беше от мен. Чао!